Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио подкаст, седмичния подкаст на Рацио за най-интересната от света на науката за изминалата седмица. Записваме на 13 юни, няколко дни след съдбовните... Боже, тези... Кои ли не са съдбовни избори или не избори, които направихме, приятели? Не, избора също си е. Избор. Форма на избор. Форма на избор. Факт е, че аз и Никола сме тук и не сме си изболи очите, след като сме, си, сме видели резултатите. Показва, че все пак ние сме надарени с някаква форма на оптимизъм. Надявам се и вие също. Все пак Никола навън, слънцето грее. Топло е днес. Цял ден съм прекарал в градината. Вчера съм бил на концерт, което е безстрахотно на открито. Така че, да, начинът на живот започва се променя и вярвам, че и при много от вас, приятели, е така. Излизайте навън и ходете да слушате музика, вторият на мисли Никола се сещам, на 26 юни имаме страхотно събитие с нашите приятели от Маймунарника, Маймунарника mm -hmm. приятели е едно фантастично легендарно Софийско място и този път така сме ви подготвили една изключително интересна, интересна среща, ще ви срещнем с един истински астронавт, Майкъл Лопес Алегрия, Никола, истински рекордьор в космоса с а, над 10 излизания в открития космос. Удивително, те 67 часа и, 40, и 4, 40 минути прекарани извън космическия кораб. Това е най новия астронавт на компанията Axiom. А, събитието е на 26 юни. Започваме в 19 часа в Маймунарника. А, това е вашия шанс, приятели, да, така да видите с очите си истински астронавт и да му зададете съответните да въпроси. Да, И да го пипнете. Ио. Да, не, не, не го пипайте, освен ако не нали, на му стискате да. ръката или нещо такова, нали, не бъдете странни. А, но да, купете си билети още от сега, приятели. напомня 26 юни 2024 -та година, тази година. Okay. Добре. Ами, Никола, да започваме, приятелю. Да. Какво си ни подготвил за днес? Ами, аз, ако трябва съм честен, малко пренаредих темите точно преди да започнем, като причина за това а, беше ама, наистина, моят ми сценария. да Моят личен афект. Yeah. Защото а, се оказа не е спорано през деня, ме потърси майка ми, за да ми каже с ужас, ти не гледаш ли новини, знаеш ли какво е станало. А, само да кажа, че... Нали, имам село, което се намира в Северна България, Абристотармско. Еми, баща ми е от там, така че имам някакви корени. Всички си Но аз съм село, си роден в София. Нали. Въпросът е, че моите родители, разбира се, там си имат къща с съответните насъждения. Mm -hmm. И може би вече се досещате, нали, ти хубаво намекна на хората, че е хубаво в тази. Това е прекрасно време да прекарват повече време навън, но прекарването на време навън крие известни рискове, например може да дойде от някъде буря и така нататък да те навали, да омокри. Те... Това е топлинен удар, за Може е да топлинен не. удар, но има и други по-екстремни такива климатични явления, които се случват и то, за съжаление, все по-често и това е градушката Петко. О, да. Градушка, разбрах, че ударила в северна България, особено района около Габрово и Велико Търново вчера, като подобни явления се очакваха и днес, даже не съм гледал новините, дали ги ударило отново за пореден път и... А, това за мен беше чудесен повод да се опитам да си припомня. Какво представляваха градушките, как се развиват и евентуално да обясним и на нашите слушатели и зрители в YouTube. Супер тема. Да, Спомняте, пред... между другото, една градушка в София, дето изтрепа всички. Е, О, кой не си я спомня? Да, разрушителите градушка... бяха поудели. Доколкото знам, нещо подобно се е случило в Великотърновско Габрово okay. и Правец, ако не се лъжа, hmm. с коли с изпотрошени стъкла заради градушка с размерите на яйце. Wow. Така че, а, никак не е било шега работа. Сега, какво причинява тези сложни прояви. Как се случва така, че от небето започват да валят да късове лед, което по същество би било определението, лаишкото определение на градушка. Ами всъщност причина за това, Петко, е факта, че когато е топло време, това е много критично, затова градушки няма през зимата. Градушки има само през лято. Ти представяш си? Пере градушка на минус 10. Да, да, да. Абсолютно. Значи едно от условията за да има градушка са високите температури. Което има... е тотално противоречи на интуицията. Имейте, нали? че това нали? са леденици. Ще вали лед, а пък ни трябват високи температури. Защо? Да. Сега ще го обясним накратко, защо? Причина за това е, че когато се нагрее земята а, и когато по принцип температурата е висока, въздушните нагретите на ниското въздушни маси започват да се издигат нагоре с доста висока скорост. Това се нарича Нали Това нещо се компенсира по принцип от другото явление, при което този а, въздух, който се издига, среща по-студен въздух на, по-голямата по височина и започва да съответно да се охлажда, като се охлади, отново започва да слиза надолу. Да, Сега... това е елементарна физика, правилото. Боже, как се нарича този закон? Конвекция. А, така, то конвекция. Да. Студен да. въздух надолу, топля въздух нагоре. Точно така. Обаче, в... вятъра е, когато те си сменят местата реално, нали Еми, така... да е кажем, откола, разбърква да, да. ги. Вятъра е, ги разбърква. Да. Сега, въпросът <coughs> обаче е, че при това нагряване на повърхността на Земята, оттам се отделя много вода. И тя а, се изпарява под формата на водни пари, които се издигат заедно с въздуха нагоре. И а, това подклажда така нареченият апдрафт, или възходящо въздушно течение на български, което избутва. Uh, буквално образуващите се водни капчици, нали, знаеш, mm -hmm. как се образуват дъжда и облаците и така нататък. Това няма да го преговаряме, защото е, нали, от четвърти клас. Но въпросът е какво се случва различно при градушките. Тези малки водни капчици, които обикновено се образуват при дъжд и в някакъв момент трябва да почнат да валят надолу към земята под формата на обикновен дъждовен валеж. Uh, нещо се случва. Този апдрафт при градушките. За целта трябва да се образуват специфичен вид облаци, бури или суперклетки, при които апдрафта е изключително силен. Толкова силен, че не позволява на капките, образуваните се дъждовни капки да падат надолу, а напротив той ги бута нагоре и те а -а -а, започват да се издигат нагоре. Към все по-студеното. Те се качват все по-настудено и по-настудено, докато стигнат до един момент, в който а, достигат температури от по минус 20, дори минус 40 градуса, свърху кладени температури, при които, какво се случва, замръзват. Но друго важно нещо е, че съ заедно с тези капки, нагоре се издигат и още такива... М нека го наречем, свръхкритична или свръхохладена вода. Това е вода, която не е образувала точно още капка, защото няма, е нямала възможност, нямала е такова кондензационно ядро, но пък тя е свръхохладена и когато а, тези ми микрокапчици се срещат с вече образувалите се кристали от тази замразена вода, съответно те започват да се абсорбират по повърхността и да увеличават размера на капката, която от един първоначален кристал, да го наречем е, как да го наречем, ядро, mm -hmm. ли? ядрото на градушката, започват да се образуват такива все по-големи парчета. Сега постепенно започва да се образува познатото ни топче. Сега обаче, как се образуват истински големите градушки? Защото ние всички сме виждали обикновената градушка е изключително малка с размерите на фъстък. Например. Пример, да. Но по-големите катастрофални градушки, като тази, която се наблюдаваше през последните дни, даже и преди няколко седмици, също имаше в същия район. Тая година Северна България ни върви на Гава. Да, да. да а, това е защото се наблюдават няколко цикъла на това, за което си говорихме петко. Значи какво се случва? Този updraft Изкарва капките нагоре, те замръзват, образуват кристали и започват да стават все по-големи и по-големи, да образуват такива топчета. След което топчетата натежават и започват да падат. Mm -hmm. Обаче, updraftът е толкова силен, представи си го като един сешуар, който е насочен mm -hmm. нагоре. И updraftът е толкова <coughs> силен, че не просто поддържа парчето лед във въздуха над себе си, ами направо го избутва нагоре. Не. Още да, ти не... неща. А, аз лично винаги ми е било супер странно да си представя колко мощни въздушни течения са това това е нещо огромно, ние не можем да си го представим и съответно тези а, топчета минават през няколко цикъла в които се издигат нагоре насъбират още ледена маса започват да падат апдрафта отново ги вдига нагоре Уф, и затова някои ледени парчета като паднат на земята, може да ги видиш буквално отделните слоеве които отговарят на определения брой цикли, през които те са преминали, хм. през това издигане и сваляне, което постепенно увеличава размера. Цък, ветровете, очевидно, които се наблюдават на такава височина, са скандално силни. Можеш ли си представиш един къс лед да го духаш с вятър, така че той да се движи с огромна скорост нагоре и надолу. Аз не, не, мога да си го представя. Няма изчисление каква скорост има? Ами е. не, мога да си го, не мога да ти кажа точно какво е, mm. но е абсолютна тотална лудница. Сега всичко това, което разказвам е много упростено, тъй като ветровете в суперклетките не са само нагоре и надолу, те са и настрани, циклични включително. Абе, изключително трудно е да се моделира, още по-трудно пък да се обясни на прост език това нещо. Сега другото важно нещо е, че бъскащите се парчета лед, защото ти си представи има ни такива по-леки, които се издигат нагоре, пък по-тежките, които са събрали маса, падат надолу. Mm. И при това нещо много често те се блъскат едни в други. При тези удари помежду си се генерира огромно количество заряд. Затова много често а, градоносните облаци са и доста гърмотевични. Доста сериозен потенциал електрически има в тези облаци. Те са, освен това, са ни такива бели. Първоначално отдалеч че са черни, като се приближат стават нитки, такива бели, просто заради огромната маса лед, която е във вътрешността им. И. и а как... сега ще ме кара да ги гледам с още по-голям ужас. И Собока, какво, какво се случва в крайна сметка? Ами, а, в крайна сметка, когато размерът на парчето е толкова голям, че то вече не може да се поддържа от тези а, вертикални. А, от тези възходящи въздушни течения. Пърчетата, лед вече започват да падат към земята. Сега ако са много малки, те преминават през зона на гореща, на по-гореща зона, като слязат по-надолу в атмосферата. И ако са супер малки, те могат да се размразят във въздуха. Mm -hmm. Това са своеобразните, сигурно си ги виждал, когато валежа започна с едни много големи капки, които падат и остават ние такива огромни отпечатъци по горещия mm -hmm, асфалт. Mm -hmm, mm -hmm. Това... това е бивша градушка, така. Това е бивша градушка, която просто във въздуха се е стопила. Ha и е станала на доста голяма капка. Да. Но когато са големи, разбира се, те не могат, нямат енергия достатъчна въздуха за да я стопи и съответно те падат под формата на тези гигантски парчета. Сега най-големите, по-големите парчета, които са примерно за диаметър 3 см, могат да достигнат скорост при падането си от 100 км в час петко. А в някои случаи силните ветрове вътре в суперклетката могат да ги насочат по такъв начин, че те да не падат вертикално, ами да падат по тъгъл и по този начин те много често засягат и стените на фасадите на сградите. Хоризонтална градушка. Хоризонтална градушка, каквато беше тази, за която ти говори, между другото. Все mm -hmm. още има блокове, които имат дубки в изолацията от страни, когато са се санирали, просто защото градушката и тогава на места беше а, потъгъл. Най-голямата топка, град Петко, е измерена в щатите и е била с диаметър 20 см Фу. и тегло над половин килограм. Гюле. Колкото помело, си представи. Да. Валят по мелата, ама от лед. Ужас. И остана едно последно нещо, което да споменем за градушките, тъй като много от хората, особено стопаните и земеделците, на които, които се препитават от земята, знаят колко катастрофално може да бъде едно такова явление. Буквално всичките ти усилия, които си фърлила през годината, могат да бъдат хвърлени на вятъра в тази ситуация. И много често, нали, в, с оглед на това, че а, когато сме изправени пред такива неща, пред които нямаме контрол, много често ние искаме да прехвърлим под някаква форма вината на някого. И много често а, нали, започваме да виним държавата. И започваме да казваме, ама държавата, тук нали, имаше едни ракети, които трябваше да, да. изстрелва. И сега на как работят? си ги плащаме на тия ракети. Точно така. В интерес на истината тези ракети а, не са нещо ново. Те се използват от десетилетия вече. То, между другото, а... извинявай, че прекъснах. България, не е ли една от. Малко, много малкото държави, които ползват такива ракети. И това е така. Мисля, че са две-три, може би, по света. Много не съм малко сигурен държави да... използват ракети. Имахме да. няколко години, в които не използвахме ракети и съответно стопаните бяха супер недоволни. В бюджета на земеделското министерство, ако не се лъжа, през последните няколко години отново влизат ресурси за такива ракети. Какво представляват те? Ракетите съдържат много голямо количество кристали на йодит. Не си представя, че се държат сребро в истински да. смисъл на думата, такова, от което си правим гривни, огърлици и така нататък. Имат съединение на среброто, сребро и йод, който образуват сребърен йодит. Да, сребърният йодит, каква му е идеята, тези а, ракети трябва да излетят, да влязат, да отидат на височината, където се намира суперклетката или градоносният облак, там да се взривят и да разпръснат такива кристали навсякъде, като обикновено един градоносен облак бива нападан с десетки ракети, за да може в под... възможно най-голяма повърхност от него да бъде обхваната от това. Идеята е, че сребърният юдит осигурява повече ядра за кристализация. Когато имаш повече ядра за кристализация, нали очевидно звучи. Чешката става по-малка. Да, стават повече, Самите, да, да. повече топчета, но се ограничава размера им. Те вече не могат да растат толкова много, не могат да станат толкова големи. Дори да има градушка, тя и би била малка. И биха се разтопили вече. Да. да, това е идеята. Обаче големия проблем на това нещо, Петко, е, че почти няма добри научни доказателства, че този метод работи. И Моля. всъщност, да, това е много интересно. Аз също не знаех за това. Това го правим от десетилетия. Ами, използва се метода за така наречения cloud seeding или създаване да. на облаци в пустинята. чува си Дубай, Обединение арабски емирства и така нататък, че по този начин уж контролират климата, така че дъжда се извалява пред тях. Но конкретно по отношение на борбата с градушки, нямаме силни научни доказателства, че методът е наистина надежден. А, а не Анекдотични имаме ли? И наистина работи. Имаме анекдотични, но те биват опровергавани от други стати и нямаме твърдо мнение. Това е и причината толкова малко държави да използват... Честно по същество трябва да си признаем, че до голяма степен сме изцяло подвластни на милостта на майката природа. Това със сигурност е така, но е изключително възмутително, че вероятно сме харчили милиони за метод, който не е сигурно, но при всички случаи не са и основателни обвиненията на стопаните и земеделските собственици, да, да. които твърдят, нали, ако бяха изстреляли ракетите, нямаше да е така. Много често при такива обвинения, особено в последните години, се оказва, че ракети са изстреляни. Да. Просто но не, те не са свършили не Не са успели да свършат ами, работата. Да, ами за пък и. А пък може да са свършили, прести си, може да са, да са падали иначе доста по-големи градове. Да. Аз не знам, аз имам и друга критика към а, така, да, да стопаните, вероятно не основателна, тъй като не знам достатъчно за този бизнес, така че моля да ме извините, но мога да напишете в коментарите, ако изобщо съм в час с тази работа, но не мога да разбера, защо не си застраховат земята. В смисъл, побъркваме това, че първо да е обвинява държавата и после да, да си ги вземат. Това е най-силният инструмент, който се използва в държавите, в които ми не се използват Мисъл, да ти се компенсиране, не после да търсиш държавата да ти дава пари. Както да? Е? Това е една съвсем друга тема. Ами, много интересно, Никола. Да върна, ни, върнани ни към някакви базисни неща, които би следвало да знаем, но се оказва, че много от тях всъщност наистина Наистина не ги, не, не, не ги познаваме. Казваш, все по-често ще се случва поради а, все по-силни заради все по-високите температури, които се наблюдават на повърхността. Така ли? Да, Добре, това е сперва. нещо, което от отдавна сме предупредени, че ще се случва покрай глобалните климатични промени, че този тип екстремни климатични явления ще зачастяват. Супер! Добре, нещата се... Всеки ден стават все по-добри Никола. Добре, а, в миналото нещата не са били по-добре, обаче, Никола. Това е един от големите, големите байеси, как се нарича, грешна склонност а, на, на, на хората. А, така, си мислиме, че е, всяко едно от минало време. А, така е било по-добро от сегашното. По някаква странна причина е необходимо някакво интелектуално усилие, човек да оцени времето, в което живее. Може би така сме устроени нарочно, за да се стремим към нещо по-добро. Само, че идеализацията на миналото също пък не съм сигурен на какво, точно се, на какво точно се, дължи, защото аз не съм сигурен, че искам се върна в миналото. без много много да разсъждавам. Помниш ли зависи, е зависи кое е минало. Да. Не зависи, да. Не, в смисъл искам пак да съм на 10, но не искам. 90-те бяха топ. Да, да, 90-те бяха топ. В смисъл, да, филмите бяха топ, но нищо друго не беше топ. Не, е, ли, в, в 90-те е. години. А, ти сега никога искаш да ни изпратиш, защото тук имаме претенцията, че говорим за някакви актуални новини. Любопитно ми е да видя къде е актуалното в едно събитие, потрясаващо, между другото, което се е случило 70-те години. Актуалното Разкажи... Петко е, че скандала избухна преди няколко седмици. Yeah. Отново с пълна сила, след като в крайна сметка, след десетилетия, борба, Великобританското правителство призна за доста голям фал който е допуснал да се случи с гражданите на, на, Англия, на Великобритания. А, ще разкажа няколко думи за тази история, иначе вероятно всички сте чули по новините за гигантския скандал, който избухна покрай инфектираната кръв в Великобритания. А, за какво става дума? Ще наваксам за тези, които са пропуснали. Аз включително не съм. Между разобразил. 1970 и началото на 90-те години се оказва, че над 30 000 човека в Великобритания са били инфектирани с хепатит B, C, B или C, или двете, и хив, петко. <уф>, уф. След като са получили контаминирани кръвни продукти или кръвопреливания, т.е. Вследствие на манипулация, чиято цел е да подобри тяхното здраве, те всъщност са били заразени с изключително тежки, брутални заболявания, за които няма смисъл да коментираме. Oh. Сега, основно нещо се е, е засегнало, това явление е засегнало явление, смисъл. Да. Yeah. Случилото се е засегнало предимно хора с редки кръвни разстройства, като например хора, страдащи от хемофилия. А сега отдавна очакваният доклад разкрива кошмарните мащаби на случилото се, за които вече споменахме, като изводът на специалната комисия, която е била назначена от правителството на Великобритания, че докторите, медицинските служби и включително правителството и властта по времето не са си свършили работата, за да гарантират безопасността на хората, а редица специалисти и историци Оприличава това на най-ужасното медицинско бедствие в историята на Великобритания. Това в какъв а, време ви се случва цялото нещо? Между 1970-та някъде mm -hmm. и средата на 90-те години. В продължение на 25 години хора, хора са получавали такъв тип кръв. Уау! Доста е притеснително. Сега дълго време а, Великобритания и здравните власти отричаха, че подобно нещо се е случило. Че са. Едва ли. Те няма как да го отръкат, защото е ясно, че се е случило. Но а, до голяма степен си измиваха ръцете, че са били безпомощни, че не са виновни и така нататък. Нужни са били много хора, разследващи журналисти, жертви и техните близки, за да се разкрият повече детайли около голямата трагедия. Сега да разкажем няколко думи за случилото се. А, основната част от жертвите всъщност са били хемофилици. Напомняме, че хемофилията е рядко генетично разстройство, което обикновено се предава от майка на син, при което хората им липсва един от факторите на каскадата на кръвосъсирването. Съответно, при хемофилия А това е а, фактор 8, а при хемофилия Б е фактор 9. Сега, логичните следствия от това нещо, нали? кръвосъсирващ. Каскадата по кръвосъсирването е много сложна молекулна каскада, която води до това, че на правилните места където това е необходимо, кръвта ти се съсирва, например, някъде, където имаш нарушен кръвоносен съд, така че да не, примерно, се порежеш, за да не ти изтече кръвта, а, този съд трябва да бъде затворен mm -hmm. и там кръвосъсирването при повечето хора е нещо толкова естествено, че ние въобще не гледаме на него по някакъв специален начин, докато при хората, при които чисто генетично те не могат тази каскада не работи като хората, съответно, при тях те имат много, много кръвоизливи. Обаче, повечето хора наистина си го представяме с този анекдотичен пример, при които те се порязват и, и кръвта им изтича. А всъщност, при тези хора, по-големият по източник на страдания не са да външните кръвоизливи, а са вътрешните кръвоизливи. Представи си петко, удря се в ръба на секцията, където се удряш mm -hmm. по два пъти на седмица и мразиш защо си сложил секцията или леглото точно по този ъгъл винаги. А представи си, че всеки път който на теб ти се образува синка. Всъщност тази синка не е синка, а един огромен гигантски хематом, който непрекъснато разраства а, и си кръкът ти се уа, А как се оправя? Оперативно? Нещо, не, не знам. Доста, доста бавно и мъчително е свързано с много страдания и болка за хората, които страдат. Сега в края на 60-те години медицината открива чудотворно лечение, за това иначе не лечимо преди това заболяване. Това е Синтетичен или не синтетичен, а по-скоро изолиране на фактор 8 от кръвна плазма на други хора, която след това се изсушава чрез лиофилизация и се превръща в бял прах, който в последствие се смесва с стерилна вода и се инжектира на хората подкожно. С него, съответно, химофилиците, които страдат от това разстройство, за пръв път са имали възможност да живеят напълно или близък до нормалния живот на другите хора. Обаче, за да постигнат този нормален живот, те е трябвало да приемат много често а, съответния препарат до края на живота си. И съответно всички лекари, които са били запознати съ страданията на пациентите си, са започнали да им предписват това нещо профилактично, а не при травми, не постфактум, а преди да се случат травмите, са mm -hmm. разбрали, че това наистина значително подобрява качеството им на живот. Това е някаква форма на профилактика, която прави хемофилиците като нормалните хора. А, това е било особено важно за децата, които просто заради факта, че те си играят по-диви и така нататък, много по-често са имали травми. И затова децата с установена хемофилия са ги държали приковани в къщи и не са ги пускали да, да излизат. А сега. За целта трябва да се инжектира това нещо няколко пъти на месец, а при някои случаи дори на седмица. Съответно, това сещаш до какво води в държава, в която имаш няколко хиляди хемофилици или няколко десетки хиляди хемофилици, имаш недостиг на кръвна плазма, от която да се изолират тези продукти. Това се дължи на факта, че в Великобритания има осложняващо следствие. В Великобритания човек по здравен регламент по закон може да дава кръв два пъти в месеца. Mm -hmm. Не повече от два пъти в месеца и съответно а, това е... А, не се дават пари за него. Абсолютно доброволческо начинание. Yeah. И за това те са нямали достатъчно кръв и се е налагало да внасят кръвни продукти от други държави. Откъде мислиш? Са внесли от щатите. Hmm. Сега в щатите е имало други правила. Там хората могат да дават кръв по два пъти на седмица. А не на месец. И то срещу заплащане. Като съответно това е довело до факта, че Великобритания е внасяла повече от 50% от пречистеният фактор 8 от щатите. Защото не имала достатъчно, за да си го изолира тук. В... При тях, нали съответно. А кои са донорите? По-интересният въпрос. Тук вече влизаме по-надълбоко в проблема и ситуацията. Това са били кръвни центрове, разположени предимно в затворите в центровете на бедните градове и в гетата на големите градове. Разбира се. Разбира се. Да. Къде другаде? Нали? А. Имало е и мобилни станции, там се намират и рекрутинг станциите за в американската армия, точно на същите места. Абсолютно, да. на същите най-вероятно даже се си съседи, се си пиели кафе и да. си казвали да. на здраве едни до другите два да. центра. Имало е дори мобилни центрове, в които се помещавали в ванове, които спирали пред нощните барове, където се събира гей обществото Петко. А, 80-те години. Какво да. търсят там тези центрове? Може би сам се досещаш, те търсят хора, които имат спешна нужда от кеш. Да. Тази популярна дума през последните няколко седмици. Ще си бар да ти свършат парите, изливаш даваш кръв и си готов. Да, и се връщаш. И да, пиеш. Power Up! Сам се досещаш, че на тези места има хора с много висок риск за кръвнопредавани болести, включително вируси и разни други неща. Това включва хора, които а, пласират дрога, наркозависими, сексуални работници, хора, които а, си правят таировки по не особено безопасен начин, в пръсни условия и така нататък. И така нататък. Но логичният въпрос, дори това да е така. Със сигурност по-голямата част от кръвта нямаше да е заразена, нали така? Защо не са я тествали? Да, това не е ли стандартен протокол да се... Значи, не са тествали. Според тях абсолютно липсата на тества е било целесъобразно, защото в противен случай, ако... Първо да кажем, че голяма част, два от тези три патогена, за които споменахме, тогава не са известни на науката. Така да. Човечеството не познава хепатит С и спин. И спин. Но да. вече знае, че хепатит Б е кръвно предавано заболяване и знае, че съществува риск с заразена кръв, добита от човек, който страда от заболяването или има вирусно намножаване, можеш да заразиш други хора. Те са го знаели. Но според тях не е било целесообразно да се тества, защото това а, може целта им е била да намалят стигмата върху тези уязвими групи от хора и не са искали да, ги, да отблъснат донорите по този начин или да направят самия процес излишно скъп. Слагаш още една стъпка, една стъпка на сложност, пък а, нали, правейки тестове ти заявяваш, ми вие сте с по-висок риск от хепатит и така нататък. Това е просто не, политически не е било оправдано. А, извинявай само, не, не знам крачка назад или скоба, в процеса на изолация на този фактор 8, не се е ли, искам да кажа, стерилизира по някакъв начин кръвта? Е, смисъл, нали? Подлежи на някаква обработка? Нещата, Петко, кръв... от тук на сетне стават <към> само по-лоши. Забележи какво друго се прави в цялата тази процедура. Да влезем вече в самата процедура на производство на тези кръвни продукти. Всъщност. Те са събирали кръвта от десетки хиляди донори, между 10 и 27 хиляди донора и са смесвали кръвта им в големи съдове от неръждаема стомана. Следиш така, сапница, ми, ми, след, и... Следиш ми мисълта, нали? Където те се обработват на куп. В този случай е достатъчен само един заразен да прецака цялата партида. Вау! Вау! Това е как капката петрол в танкера с вода, нали? Край всичко. Вау! Много ми е любопитно мнението ти по този въпрос. Очевидно Добре, де... не е било економически оправдано да се обработва кръвта на всеки донор по-отделно. А, а, а това, искрено се надявам, да е начина по който се прави по принцип, нали? Онова да е било изключението. Да, сега имаме доста добри тестове. Mm -hmm. Всяка кръв се тества много по-добре. Аз дори не това... говоря за тестането, говоря за обработката на кръвта. Пак ли се случва в огромни казани, където не, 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 кръв не, не, се не, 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 не това... и... Мисля, че, мисля, че не, не се допуска. Смисъл mm -hmm. такива, такива просто ти не се допуска. Да. Е... Сам... само съзнаваш какъв огромен риск е. Дори да, си пред... дори да предположим, че са правили тестове тогава, всеки тест има някакво ниво на грешка. Се, От 17 000 донора се някой може да се измъкне, а те дори не са им правили тестове. И сега, как се е разбрало, Петко? Еми, като се е разбрал нали, че е, за е, риска, който крият всички тези процедури, е, лекарите обаче продължавали да предписват кръвните продукти. Защо? Защото според тях, философията не била, хепатит Б не е чак толкова зле, колкото химофилия. По-добре, хипатиче. Заслужава си риска, но да живееш като нормален човек. После ще те излекуваме. Не знаем как ама ще стане. Сега тези продукти са внасени в други държави. Трябва да бъдем открити. Не е само Великобритания, което е пострадала от а, това явление. Поне 1800 човека намериха си и в Япония са били заразени. А, били, са, били, са починали в следствие на заразяване от а, вливане на такива. Контаминирани да, продукти. Продукт. Сега иначе, за да си го представиш, тъй като пак казвам, тези препарати основно са се използвали за деца, и сега какво са наблюдавали? Хората, изведнъж децата в училище прежълтявали без видима причина след инжектирането на продукта това какво ти говори? Е хепатит. Хепатит, Точно така. А, десетки хиляди заразени има в следствие на това нещо. Сега голям проблем по това време е, че както казахме, хив не е открит, не бива открит преди 1983 г., а хепатит С през 1989. -та. Те тогава не са били известни още. Съответно, хора умират без да знаят от какво са умрели. Поне 1250 хемофилици хим, се заразяват с хив и хепатит С едновременно. Което е смъртна присъда, вероятно. Сега по-малко от 200 души са живи в а, наши дни от, а, тези, а, от тези разстройства. Няколко, някои предават вируса между другото и на, и на други свои близки, някои от тези вируси. Mm. По кръвен, по полов път и така нататък. Поне 27 000 човека се заразяват само с хепатит С, който много добре знаеш, че буквално до преди няколко години беше абсолютно нелечим да. заболяване. То в крайна сметка прогресира до цироза и рак на черния дроб. Сега, в крайна сметка, поне 2900 човека са починали в следствие на това. Вероятно, за, това, които са, знаем. за които знаем. Вероятно са много повече. Тези са, за които имаме доста силни или дори неоспорими доказателства. А, съответно, приемат на всякакви кръвни продукти преди 1995 година, ако на някой човек живял в Англия или пребивавал там, му се е наложило, примерно по време на операция, да му преливат кръв или да му плазма или някакъв друг продукт, преди 1995, когато влизат в сила новите по-стрикни протоколи, ако това са ви го правили, може да се приеме, че сте били подложени на доста сериозен риск. Егати то е цяло чудо, че дори не са заразени още повече хора, аз съм потресен. Тъй като преди това някои от заразените вакци... партиди все още е била в обращение. А ти казваш, фокусът фокус е бил върху хемофилиците или там очевидно отивало по-голямото количество кръв, но предполагам, че също тази кръв е била използвана и при други неща. При Абсолютно при операции, при, да... оперативни намеси, нали? Да. Представи си, правят ти операция, всичко успешно. А да, то си е в банката с кръв там. И, и... те викат след а, няколко седмици, защото са им зачестили позитивирането по хепатит С и са, веднага са започнали да свързват нещата, да видят, че това е от някаква партида и се викате, така, едно от тежче профилактично тук да направим и изведнъж се оказваш заразен с хепатит С. Добре, какво. Добрия случай. Какво следва за тия хора? Търсят справедливост, каква справедливост? Аби... Ще Сега, официалното извинение на правителството беше. А... Даже беше. Публично направено през парламента, където лично министър-председателят е, реши Сонак, нарече това срамна страница в историята mm -hmm. на страната, аз бих го нарекал и в историята на човечеството. Защото си, всяко от тези неща можело да бъде избегнато, ако фокуса не е бил върху Печалба. Върху печалба или поне а, нещата да излизат по-ефтино. Още не се знае размера и обхвата на обещетенията, които ще получат хората, но се очакват, че те ще бъдат в огромни размери а, стотици хиляди паундове като първият транш от 21 хиляди паунда а, хората, които са поразени, а, ще получат още, доколкото ми е ясно, през. Юли или Август месец. Uh -huh, uh -huh. Като в интерес на истината, правителството взима много крути мерки и смятат обещетенията да обхванат и близките на пострадалите. Uh -huh. Доколко а, това би компенсирало, нали? Uh -huh. Сам виждаш, че повечето хора, за съжаление, в наши дни вече са починали вследствие на някои от тези заболявания, с които са били заразени. Не мога да повярвам, че за първ за тази история. Да, тя избухна, е много... избухна, жестоко преди няколко седмици и продължава да тресе Великобритания. Да. А... Ха. Може би ще гледаме някой ден документалка за това, че това. Те нещо. Вече, Тя вече, е има. В действие. вече има Вече има. Вече има. Ако на някому е интересно, а, нека да проследи а, линковете, които ще оставим. Там има и показания на някои от жертвите, на някои от заразените, на хора, които са работили с тях през годините и са се опитвали да се борят за каузата им и така нататък. Истински crime подкаст там. Е. А, абсолютно. Добре. Ами, хубаво Никола, Днеска сме, очевидно сме на медицинска, така, тема. На медицинска тема, да. И искрено се надявам, аз виждайки само заглавието, без да знам съдържанието на следващата тема, надявам се тя да тръгне в една малко по-положителна посока. На там ли да очакваме? или пък... Или... Ами, това е. По-скоро, надявам се с тази тема да възбудя до някаква степен вашето критично мислене хм. по отношение на различни неща, които могат да звучат много добре, но в действителност. Да не са толкова добре. Ако не са правилно а, организирани и правилно. А... Сещам се за почти всички човешки дейности са така. <съща> <съща> правилно проведени. Сега, голямата новина отново е в Великобритания. Връщаме се там. Не знам защо толкова покриваме Великобритания, ама а, в крайна сметка нещата, които се случват там. В край... Малко или много се отразяват на начина по който гледат раните в Евро, в Европа и съответно рано или късно ще стигне и до нашата държава. Сега става дума за рака на гърдата, който е един от най-често срещаните форми на рак. На първо място беше доскоро при жени, като съвсем наскоро беше изпревален от рака на белия дроб, който вече е водещ по смъртност и при двата пола. Това е, нали, защото цигарите не предизвикват рак, Петко. Няма такова нещо. Те са само за удоволствие. А да ли са факта, че има напредък за лечението на рака на гърдата, докато рака на белия дроб се остава пословично труден за лечение? Може би има някаква да. роля, но в крайна сметка, поне, хората че, пушат често, честотата на възникването му не се отразява толкова много. Нали, със да. сигурност е доста по-сложна ситуацията. Замърсяването на въздуха в големите градове също има значение. Да. Те пак в известна степен стават се по-чисти. Не това, да. е не, не Но, знам, това е поне в развития свят. Сега, диагностиката на този рак, т.е. годишно имаме по около над 2,25 милиона нови случаи на година. Буквално една на седем жени, според а, статистиките, развива в рамките на живота си някаква форма. Една на... от седем. Да, за съжаление. Вау! И един на 800 мъже. Да. За съжаление, това е малко известен факт. Не се говори много за това, нали, наскоро стана печално известен покрай а, един. А, диджей някой, кой беше. Айван. Да, да, DJ Ivan, кой който, сблъска, който се сблъска с този проблем, защото буквално лекарствата, които са предвидени да се реимбурсират в държавата за това състояние, са насочени само към жени, просто защото се смята, че при мъже е толкова рядко, че не си заслужава. А сега съвременните медикаменти, при съвременните медикаменти две трети от диагностицираните жени се възстановяват напълно. От 20-30% обаче развиват по-агресивни форми на рака на гърдата, при които той непрекъснато се връща, изпадат в, в такива релапс на английски да. или рецидиви на български и в крайна сметка рака ги убива. Сега има и различни медикаменти с които ние можем да се борим с този рак преди да е възникнал това е нещо съвсем ново. Оказва се, че някои от тези медикаменти могат да се използват за профилактика. Един от тези медикаменти се нарича анастрозол. Анастрозолът е одобрен през далечната 1995 година, но наскоро беше лицензиран и за друго, друга употреба. Той тогава е бил използван за нещо различно, но наскоро беше лицензиран за профилактика в Англия. Като Цялото това нещо беше обявено с огромни фанфари, особено... А... Чакай, профилактика, в смисъл да? вземаш го за да предотвратиш За рак. да не развиеш рак на гърдата. Като веднага нали, беше рекламирано това нещо и в медии, включително като нещо... Не е лекарство. Момо, помрачително, да. нещо, което намалява шанса за развитие на рак два пъти и то действително с резултатите сочат това. Сега обаче как работи този медикамент? Повечето форми на рак на гърдата се стимулират от половите хормони, женските полови хормони, по-специално от естрогена. Съответно, раковите клетки имат рецептори за естрогена. Когато естрогена се свърже с тях, те започват да се делят, да растат и туморът да нараства. А сега, анастрозола е от групата на естрогенните блокери това, което той прави, е, че той блокира един ензим, който се нарича ароматаза, за който си говорихме в един предишен подкаст с Тея Петко. Да ме дали си го спомняш. Този ензим превръща андрогенните хормони в естрогенни. Това андрогените хормони при жените се произвеждат от надбъбречната жлеза и а пък тази ароматаза има в масната тъкан и на най-различни други части от тялото и те превръщат андрогените в естрогени. Съответно, когато го спреш това производство, спираш производството на естрогени, това особено силно се наблюдава при жените, които са в менопауза, при които естественият източник на естроген е доста намалял. Яйчниците им вече не произвеждат толкова естроген. Да а, не произвежда толкова фоликули, от които да се отделя естроген. И заради поради тази причина единственият източник на естроген остава над бъвръчната им жлеза. Съответно, когато ти я блокираш, блокираш производството на тези естрогени, нямаш естроген, което пречи на възникващите ракови клетки да растат и да формират тумор. Супер! Всичко звучи чудесно, нали така? Съответно, от Великобританската. Само как да нямаш естроген е супер. В смисъл това, въпреки да, така. Мисля, че почваш да се досещаш на къде отиват нещата. Съответно, от Министерството на здравоопазването препоръчват този медикамент за жени след менопауза, при които има висок риск от развитие на mm -hmm. рак на гърдата, като за висок риск се дефинира поне двама близки роднини с рак на гърдата, като за близки роднини се имат преди, примерно, майка, сестра, леля mm -hmm. или баба. Mm -hmm. А като какво представлява лечението? Прием на едно хапче, едно хапче на ден на буквално за 5 години. Едно хапче на ден всеки ден. Наистина намалява риска от развитие на рак на гърдата. Клиничните изследвания го посочват два пъти намалява, но на сериозна цена. Съответно има доста странични ефекти, които са много по-лоши от менопаузата, която е по принцип доста травмираща период от живота mm -hmm. на всяка жена. А, нали, всички знаем за някои от симптомите на менопаузата или сме чували за тях. Сигурен съм, че мълцина, нали, особено мъжете, трудно можем да си го представим изобщо. Дори какво е? Там студени, горещи вълни, нощно изпотяване, слабост, скованост в ставите, резки промени в настроението, депресия, остеопороза, която може и да е животозастрашаваща. За тези неща обикновено жените взимат хормон заместваща терапия. Нали? Така, само, че в случая не можеш да взимаш хормон заместваща терапия. Защо защото се увеличаваш риска от рак. Точно така. Ага. Съответно, при тях тези симптоми са много по-силни, отколкото при нормалната Бил. менопауза. А, интересното е, че лиценза на медикамента е изтекал и вече той е изключително ефтин. Той е ага. стотинки и на здравната каса. Не, и мисли не. за много ефтино. Mm -hmm. Съответно, логиката им е, че цената на хапчетата е много по ниска от цената на хирургия, химиотерапия, лъчетерапия и други медикаменти. Да, бе, ама. И те го правят, за да си спестят разхода на здравната каса. са ли това стотици хиляди жени, които са от риск от депресия и в смисъл, брутално влошено качество на живот? Въобще. Разбира се, трябва да предвидим и факта, че не, в, тази, в тази сметка не влизат разходите и за медикаменти за облегчаване на страничните ефекти. М -м. Сега в клиничното изпитване, за което цитираме, една четвърта от хората не са го завършили заради тежки странични ефекти, което според мен трябва да е доста показателно. Да. Но явно не е. А, сега, ефектът не е толкова драматичен. А, оказва се, че едва една на 30 жени има реална полза от медикамента Петко. Тоест, 29 жени го взимат абсолютно безмислено, защото никога няма да развият рак. Абе, днеска британците са фурор просто. Това, което показва, според мен, а, за мен лично. Моят личен, безпристрастен анализ, а и мнението на много специалисти в сферата, е, че това нещо не е безмислено. То би могло да помогне наистина на много хора, но за да бъде приложено наистина разумно, ние трябва да намерим начин да подобрим молекулярната диагностика на риска. Mm -hmm. Да не разчитаме само на близки роднини и така нататък. Да, защото маса хора го вземат без да има нужда, вероятно. Абсолютно. И mm. по този начин ние можем да определим много по-точно, които. Кои са истински предразположените хора, за които цената на тези странични ефекти ще е оправдана? Да. Кога това ще се случи? Нали, до тогава, доказано, ефективните методи за намаляване на риска всъщност са тривиални. Да. Намаляване на алкохола, спиране на пушенето, повече упражнения и поддържане на здравословно тегло. Тези методи може да са всъщност много по-ефтини, ефективни, а и доста по-добри да. за. Всички хора, алелуя, нали да всяко нещо, което която приятели се превръща в евангелие за мен не, не, а ние сме много далеч, защото тук още наваксваме на ниво скрининг, така наречената профилактика, скриниране, нали, например, пък в Штатите наскоро приеха нов закон. Която да, който дава всъщност нови национални насоки за профилактика в щатите, които предвиждат ежегодни прегледи на всяка жена след 40 години да се извършват поведнъж годишно поне. Да. Това е което препоръчва здравната им система от тази година. Оказва се че до сега е било от 50 нататък, не от 40. Тоест са намалили възрастта, а, която пък е била увеличена през 2009 година. Между 2002 и 2009 пак е било след 40, ама тогава някакви изследвания са направили, които са показали, че абе, е по-добре след 50, за да се спестиме разходи и така нататък. сега, всичко това със сигурност има, има значение, има своята полза, тъй като данните по цял свят показват, че все повече млади жени под 40 или около 40-те си години със сигурност под 50 биват диагностицирани с това опасно заболяване и не би трябвало да се губи време. Да. Обаче, отново трябва да приложим метода, за който си говорихме, да помислим критично. Оказва се, че при този а, когато повишиш скринирането, когато търсиш нещо, го Целенасочено, можеш да го намираш дори там, където го няма. Това в медицината и изобщо в науката се нарича фалшиво позитив, фалшива позитивност. И наистина може да се получи така, че някои жени, които преминават през тези профилактични прегледи при мамолозите си, да бъдат диагностицирани с неща, които те нямат. Фалшиво-позитивна. Значи самите методи за изследване, мамологичните или не са достатъчно точни? Значи, цялото това нещо е доста по-сложно отколкото звучи. Не искам да се поставям на място на здравните власти, когато се взимат такива решения на държавно ниво, от които да зависят съдбите на толкова много хора. Да. Това е част от здравната стратегия на една държава. И, и всъщност тези хора са изправени пред много сложната задача да извършат много трудния баланс между ползата и вредата от, да. а, от въпросните манипулации. Тъй като нали ползата очевидна, хора рано диагностицираните жени имат много повече опции за лечение, и съответно, лечението при тях е много по-сполучливо, много по-успешно и те се възстановяват много по-бързо от това. Но пък, фалшиво позитивните а, неща също имат а, фалшиво -позитив, фалшивата позитивност. Позитив вност, позитивност, има съответно и своите негативни а, страни, да. като например излишна тревога, отсъщия, отсъствие от работи, от къщи, ненужна терапия в някои случаи, те биват подлагани, ако е под съмнение, те М -м. биват подлагани, включително на същите химиотерапевтици, на които се подлагат <пълът> и хората, които са с реален тумор, а, които имат, излишно да казваме, стра... сериозни странични ефекти и големи разходи за пациенти, за семейство и така нататък. Така, че, а за всичко трябва да има баланс, и тук нали, специално е апел към нашите слушателки а, да не занемаряват, разбира се, своята лична а, профилактика, защото може да спаси живота им, да спести много грижи на тяхното семейство и, изобщо, грижете се за себе си. Живеете здравословно. Алелуя, Никол. Да, а мисля, лебуя. че до там стигнахме в крайна сметка. <кък> да, да. И винаги стигаме до там. Никол, до първите седем и догрежете се за себе си. Нали? Това, са, това са дата, двата, отговора на да всичко. Ами, а, Никол, да, ние напреднахме малко времето, ни ни остана време за друга новина, пък другите новини предстоят, скъпи приятели. А, ако кликнете на subscribe, много лесно ще бъдете нотифицирани за следващото ни видео, на което да могат да се насладите. За тези от вас, пък, които предпочитат само аудиоверсията, напълно бих ви разбрал, нали? но тогава пък, вероятно, пропускате много готините неща, които Жоро Батилов подготви като изображения. Както и да е, която и да е вашата форма на консумация на нашия подкаст, може да се сабскрайбнете. Между само на бързо напомнене, 9 ноември, Никола, е датата на нашия Рацио Форум, есеното издание. Току-що затворихме пролетното, един изключителен успех, беше страхотно събитие, за което говорихме, имахме най-различни интересни теми за това как да си сътворим бебе Земя, през това как да построим хобит хабитат в космоса. Срещнахме с един многостранен човек, който явно иска да е новия датски мускулеж Джаки в Косто, а, прави скандални и безкрайно интересни неща, на които ни имахме привилегията да се, да се насладим на пролетния форум. А, говорихме си за киберсигурността беше страшна лудница и беше, беше страхотен кеф. Подготвяме вече и есеното издание. Се надявам, приятели, да можем да се видим заедно там. За унези от вас, които още от сега искат да си купят билет, сега сме в така наречената Early Bird фаза, където всички така, закупили билети днес, сега или в рамките на следващите няколко дни ще вземат билета на една по-ниска цена. Форма отново е на 9 ноември. Служете си го в календара. Ами добре, приятели, това беше всичко от нас. Може да подкрепите като си да ни подкрепите, като си купите билети за нашите събития, като така Ни подпомагате устойчиво финансово в сайта patreon.com на Клончертараци обг или пък просто си купите тениска или книга от нас или разкажете за нас. Отново благодарности на Жоро Батилов за видеообработката на този подкаст и на <пълък> Явор Пачовски. явка, да, извинявай, приятели, винаги си ми сърцето, просто ми е трудно да артикулираме името ти. Явор Пачовски, който се грижи за качеството на този подкаст и най-вече благодарност е Никола Кереков, който а, отговаря пък за съдържанието. Ега ти сухата дума за приказките, които разказваш Никола в този подкаст. Благодаря ти и на теб. Еми, това е, приятели, до следващия път. Чао!